Ветераните на Левски победиха с 4-1 тези на ЦСКА в демонстративен матч, с който завърши футболният турнир за деца Купа Димитър Пенев. Много силен матч за Левски изнесе Даниел Боремиров, който отбеляза цели 3 попадения във вратата на червените за изразителната победа. За селекцията на Александър Манолов още един гол вкара Сашо Начев. Почетното попадение за червените, които играха в зелено през първата част, реализира Мартин Зафиров. Матчът бе безупречно свирен от Богомил Маринов мечката и Антон Терзиев. Първият отбор на ЦСКА спечели четвъртото издание на турнира по футбол за деца, родени през 1996 година. На финала в столичната зала Христо Ботев червените се наложиха над Миньор Перник с 2-1, на полувремето 1-0. Динко Динев откри резултата за младите армейци в края на първата част, но Адриан Богомилов израви средата на второто полувреме, а победното попадение за ЦСКА реализира Александър Икономов цели 6 минути преди края. В традиционната надпревара се включиха ЦСКА с два отбора – Миньор Перник, Интер София, Академик София и Септември. Миналогодишният победител Левски Раковски не взе участие. След изиграването на демонстративния матч между ветераните бяха наградени призорите в турнира, като участие в награждаването взеха Димитър Пенев и Иван Славков. Непрекъснато